култура да ева неговата мама да ева. Какъв тон чорап тука. Е, това ма разби вече. Купрете с тон чорап, бе, ора. Абе, вие шаша ви ли сте? Абе, то... Да, не сме шака. Не сме влюбено. Грибалната маса, не знаех. Не, тя у нас червено това. Ела, видиш нещо, се посмееш. Не знам, нали ще ти е смешно, но... Е, тук са обесили някакъв чорап. За какво служи това, не знам. Някаква магия. А па там пише всички в село Любеново смърдят. Бах ти идиотчетата. Е, вие идиоти ли сте, бе? Кой го написа това, бе? Детската градина. Училището ли снимам? Това училището тук, чешмата долу. Ема тази чешма ни отидохме. Е, тук Лея Таня правила от вестници различни. Прави различни работи от вестници. Кметицата. Виж ки скувай. Ага. Ще дълги наснимаме.